Здравейте и добре дошли на кафе. Днес най-после ще имаме възможност да коментираме представенето на актьора Христо Живков в къщата на Вип Брадър. Знаете, че той отказа мисия, вследствие на което в къщата настана истински ад за съквартирантите. Бе им отнето всичко почти, на което можеха да се радват и с което можеха да се глезят. Ето всичките тези неща ще коментираме днес с Антон Стефанов, Маги Желязкова и Ива Екимова. Преди това обаче в петък наш гост беше Жана Бергендорф, която знаете, че напусна къщата на Вип Брадър. Надълго и на широко си говорихме, разказани и много съкровени неща за личния си живот. Предстои да ги видите сега в продължението на разговора ни. Приятно ми е да посрещна на кафе Жана Бергендорф. Здравейте! Огнена, пламенна Жанче, здравей, добре дошла. Добре, товаре. Какъв отбор юнаци сме се събрали тук да си говорим с теб. Какво ти каза Леон, като излезе? Как те посрещна? Той спеше ми, нечки аз го събудих и само казах, мама е тук, не се притесняй, целуна го няколко пъти. И така, баща ми ме заведе на рожден ден. Ти каза, че си била с баща ти, но не каза, че си била с майка ти. Какво значи това, че след Вип Брадър не си говори с майка ти или какво? Не, ние по принцип сме си такива. Два остри камъка. Обтегнати отношения. Нали, брашно не мелят. На периоди. Къде мислиш, че се пропукаха нещата и започна от човек, на който симпатизират всички, да настройваш хора срещу себе си? Много хора ме познават. За съжаление, не мога да ме видят всеки ден, защото аз съм навсякъде. И може би точно това, че те не могат да ме видят всеки ден, не ги натоварва, защото аз съм като бомба се закъсни. До всеки един момент мога да почна да пея, да викам. Емоционален човек. В крайна сметка, Big Brother не случайно ни събра всички тези характери, за да може всеки един от нас да оцеле по някакъв начин. Те не успяха да оцелеят с мене. Аз бях дойката на нервите. Това ми хареса много. Аз бях дойката на нервите. Как започнаха взаимоотношенията с Явор и какво случи? Защото Глория те обвини, това не знам дали си го казвам, че всичко е фалшиво. И Глория. Да, то беше така. Всичко е за препубликата. Много ясно. А всичко беше една игра. Беше много весело. Абсолютно така е. Имаше си стратегия. Не. Плюс това, аз имам приятел от 3 години и половина, който... Да, при нас е достатъчно дива и крива връзката и... Може би неповторима. А в този момент все пак беше в криза връзката ви. Защо да не харесаш някой друг? Не, не беше ли? Така ли? Аз мислех, че след това... Просто имахме там някакви разги. Да. Ма добре, да има връзка. Какво пак не харесваш? Мъж, който вижда... Задните ми части няма как да бъде. Освен това, моя мъж, какъв мъж е този, който се заглежда в задни части сега? Аз посягам. Не бе, погледни. Чакай, това ще... Тя го бута, махаме да не е до нея. Тя го бута. Мащай се от тука, мащай ми се от леглото. Аз станах и си тръгнах от леглото. Надявам се да го родат. И отидах в хора. Хоро ли беше между вас така на дуто леглото? Не, мечо! Моя мечок, който ми удариха моите бергендорчици, точно преди да вляза в къщата с един букет цветя. Много ви обичам. Вие сте най-великите. Е, това беше моя мъж. Съм го пъхнал аз леглото ви. Той иде сам. Така е. Няма как. Още много гуманичко за Явор. Но този път Явор пред нас на кафе. Слушай какво каза за теб и за начина, по който се е държал. Капанар. Извън къщата, ти с този човек няма да ходиш да вечеря, защото той, вие се виждате някъде и ти ви веднага се надушвате. Дали сте един за друг, не, някакси се усеща това, да, тая енергия. Да, да. И аз не я усетих и в живота просто бих седнал на другата маса, обаче там в къщата нямаш друга маса. Защо? Защото съм имал жени до мен, които са с подобен характер, по-така избухливи, непостоянни и объркани. Обаче всъщност иначе се шегува с родовище. И Емануела винаги ме избиваше на ирония, трябваше винаги да й говоря глупости. Аз изпа с Боби и идва обаче едно момиче, което му е приятелка. И аз веднага му казвам, братле, вие заедно ли сте? И той вика, да, и викам, значи аз изимам партакешите и те оставам да си спиш с гаджето. И има два варианта. Жана и Рени. Те беше легнал. Бях легнал при Рени, да. Обаче някакси... Не може да си го представя. Да, имаше някакви там едно сърчице и нарисувах такова. И това беше просто... Еми не, опитвах се, играех си. Играех си не в ония смисъл, че си играеш с някой. Си забавляваш. И че целта ти е после тази игра да стане нещо повече. А всъщност си играеш, не, заради чистата игра. Но според мен те имаш истинско влечение. Просто може да се видим и да си кажем на здраве. Но нищо повече. Жана е откачена. Реших да й покажа
да й покажа, че абсолютно няма никакъв шанс. И обаче беше с... реших грешния подход, може би, че беше много грубо, което обижда и нея, и тя не заслужава да бъде обидена отделно. Някакси хората си мислят, че така се държа с жените или с хората. Това изобщо не е така. Можех да го изиграя много по-добре и да го направя, под... имам предвид, изиграя по това да, да внуша това, което исках с други думи и щеш да бъде, може би, по-леко за нея. И за мен самия сега щеш да е със сигурно по-леко, защото така да се държиш с една жена е много неприятно. Заради думите, които той казва, по този начин той е един за мен той е един егоцентрик. Това е един човек, който е адски груб. Според мен той живее така доста силно в сянката на брат си Захари. Защо? Защото той всеки път, когато някой му каже Захари, той поудяваше. Той се обърна към мен и отвори кофта и каза: искаш ли да кажа на кофта Лом? Имаше късмет, че нямам право. Още тогава ще идвам в къл, откъде изгрява слънцето. Аз съм жените, които си мълчат. Само се пробай да ме настъпиш. Пробай се да настъпиш малкото пръща и ще го изядеш. Ти го настъпи с брат му. И наведнъж май. Ами и нарочно му го казах това на маста. Исках много да му сваля самочувствие, защото той, когато играхме на балоните, той каза, аз съм тук за да отстраня. Да, каза го вярно. Така ли е? Е, сега ще ти покажа аз къде изгрява слънцето. Няма как аз... Добре, наистина, ако се видите, как ще... Ще го шибна. Е, казвам, стига да. Не, сериозно. Ма какъв е точно? Защото не... Ще го шибнеш или ще го шибаш? Извинявай, ако обичаш, мери си приказките. Дотолкова ги премерих. Сливенска, много... тукат. Знаеш какво значи? Знам тукат. Има... Е, това ще се случи. Не ме карай да ставам сега, тук да бягам из... Няма да го направиш, къщата... няма за какво. Това е било в къщата, някакви щуроти, случили се... Подарих ти шалчето, да. Чакай, че ми падна пръстната. Когато можеш, ми го върнеш. Да, няма да ти го върна, защото подарен подарък не се връща назад. И сега какво казваш, се случи под чершефите? Нищо. Наистина ли имаш? Давай, бутна го. Не. За мен е мачкане го. Добре, тогава кой започна в пръв от чершафа? А нали знаете, че абсолютно всичко може да се негласи така, както си пожелаете? Ема да, ама... Айде все пак да видим те как. Значи ние с него последните дни седяхме и си говорихме как абсолютно всичко е една игра. Как... Решихте да го изиграете и там. Но ние го играхме през цялото време. Гледай сега как изглежда. Ние сами на себе си го казахме. Виж го отстрани как изглежда, за да ми кажеш. Ужас, направо ме срам. Цяла България си мисли, че съм имала нещо Яво Бахаров. Да, аз наистина тогава станах и си тръгнах и изчезнах в кухнята и не знаех да плача ли или да се смея. Като някакво мачколене и някакво опипване. Нека не казваме повече. По-скоро бутане. Може би си била недоволна от резултата. Ама той ли нападаше? Чакай, какъв резултат? Просто си като че ли започна той пръв. Нали видя с ръката, така поне това видяхме. Добре, ама позволена ли са сцени на лесбийство по телевизия? Моля. Предпочитам да си легна с жена, колкото... Еми, ти, това беше подобно. Това беше подобно, мила. Не, моля се ми. Айде да не си. Ти ни намеква нещо. Добре, какво правите тук? Кажи ми, да знам. Той почна да... Ма две приятелки се щипат. Той ми беше пусал тук ръка. После отгоре. Нека ръка.
Трябваше да вземем две приятелки се щипат на. Защо не подготвихте матрак, да може да се изиграе това нещо? Тук да се възстановка да се направи. Да ни покажеш. Възстановка на Евгений. На килимчето, Евгений. Айде сега. Възстановка за Жана. Виса, с много се. О, Муцева. Това си е... Цуцева, Муцева. Чакай, сега да се скрием тук. Да се скрием, да не ми се види палатката. Бутам те обичай ме, се една дума. Това му викаме нещо все пак. Къде са ръцете? Не ви виждам ръцете. Ръцете! Има ли луди? Много ясно, че има луди. Приятно ми казвам се Яворета. Добре, Яворета, стой там, за да видиш сега Яворета, истинската. Не шегувам се. Явор, виж как коментира, защото и на него му пуснахме. Виж какво ни казва той за това нещо. За нас двамата? Гърдите и климни части ли? Според мен не. Какво се случи отдолу под чершафите? Не има интимен контакт. Такова леко, леко... Добре, чакай сега. Не, това е прегръдка. Не, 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 ако ме хванеш някъде и аз теб някъде, не така. Наистина нямаше интимен. Аз го разбирам по друг начин интимен. Точно и аз го разбирам. Е, аз не го разбирам така. А и ти там си в едно легло, какво да... Значи, аз ако си... Не ми без да искам, ако я пипна това пак е... Ти в момента се едно обясняваш на жена си те е фанала и обясняваш по същата друга в нелепа начин. Имаше интимност, но не интимен контакт. И, а и беше... Абе, в смисъл... Да, до никъде работата. Добре, ние можехме постоянно да се караме в къщата и после постоянно да сме под завивките. Това... Имате интимни контакти. И двамата сме... Над нещата. Такива хора над нещата, да, по принцип. Така че това можеше да се случи. Мислиш ли? Но не интимен контакт. Моля ви се. Как се измъква този хитрец, бе? Как се измъква, бе? Според мен... Дамата ми се измъква. Аз смятам, че това е било някаква мисия на Big Brother. Не е била мисия. Сериозно ли го правя? Сигурен съм, не, не. Не, аз мисля, че той имаше мисия. Явор да се опитва да... Big Brother не може да е толкова по-долу. Защото малко след това той изфъркна от къщата. Не знаю, той спръкна заради други основания, мила. Тогай. Той отиде да изнудва Big Brother да кеш аут не присъства си там. Съжалявам, Явка, не си Жана Бергендор с белия задник. Да. Дженифър Лопес, втори номер, в България да си има такъв. Като каза дебелия задник...